Привет, приятели и доволни ползватели на Nugabest! Пролетта дойде и е време за още една добавка към нашите ежедневни ритуали за здраве и красота. Е5. Спокойно, това не е поредната съмнителна добавка, а един възстановителен, прекрасен термомасажьор стимулатор. При това, в периода от 9 до 26 април на неустоима цена. С него си осигурявате комплексна грижа за краката и периферната нервна система. Гарантиран тонус за пролетта, затова бъдете сред първите, които ще си осигурите здраве и комфорт чрез тази акция. Свежи ходила, стабилни мускули, свежо настроение, пътя към вашето щастие. Е5. Любов от първа крачка.